да се развиеш посока тренировки, защото тренировките дават. Фитнеса е здраве. Фитнеса не е релеф, не е стероиди. Здравейте хора и добре дошли в днешното видео. Днес ще си поговорим за това какво е нужно да носи един фитнес джия в своя сак, за да е ефективна неговата тренировка. И ще ви споделя накрая едно нещо, от което няма нужда в неговия сак, а би си помислил, че има нужда и всъщност, не му трябва просто това нещо. Но, за да има смисъл това, което ще споделя накрая, изчакайте и чуйте другите, защото иначе ще се загуби връзката и смисъла. И хора, весели празници! Нека да започваме директно с видеото. Номер 1 и какво е важно всъщност да сложиш в твоя сак, за да имаш по-големи бицаги и да си по-як и да е пълноценна твоята тренировка. Номер 1 всъщност е обувките. Много хора отиват в залата с обувки за тичане, които са супер за пътеката, за кардиодейност, страхотни са, но започват да клякат с тях, да дърпат мъртви тяги с тях и така нататък. А тези обувки не са подходящи за това нещо. Казвам директно защо. Защото трябва да сте стъпили здраво на земята, а това е обикновена обувка, която е с мека подметка, което като стъпите и извадите щангата, вие не сте толкова стабилни. Вие нямате такъв добър контакт с земята, което може да прецака от своя страна лифта, или как да го кажа, за да няма чужица, от своя страна може да прецака своята серия и съответно потенциално няма просто да е ефективно, така че щангетите са страхотни обувки за клек определено, а за всички други упражнения бих препоръчал най-обикновените кецове, стандартните гуменки от едно време, както се казва, обувки с равна подметка, не са скъпи, щангетите са най-дея по-скъпи обувки, ако нямате възможност да инвестирате в тях в момента, това е окей. Поне да сте с равна подметка, която не е мека, а тези, които имате за тичане, използвайте ги, супер са за тичане, съответно ако бягате на пътека, те ще са страхотни за кардиодейност, но внимавайте с тях, ако ги използвате и не бих препоръчал, честно казано, да ги използвате, ако клякате с тях или дърпате с тях и каквито да е други упражнения. Просто нямате добър контакт с земята. Минаваме към следващото нещо. Номер 2. Удобно облекло. Имайте предвид, че в повечето зали всъщност облеклото има повече значение колко ще ви е удобно, а не колко добре ще изглеждате с него. И трябва, ще ви дам един бърз съвет, защото в повечето зали климатиците и проветрението е настроено по различен начин и в един момент може да ви е жега, в един момент може да ви е студено и да ви духа от някой прозорец и съответно потенциално да се разболеете. Така че е хубаво винаги самото облекло, освен да е удобно, да имате и една връхна дреха, която да може да свалите когато ви стане по-жега и съответно да сложите, когато ви стане по-студено. Защото все пак се изпотявате и ако изведнъж има от някъде течение и стане по-студено, то вие може потенциално да се разболеете. Пък от друга страна, ако ви е студено и не може да загреете добре тялото си и отидете, примерно да кажем, по потник, защото е готино, имате добре развита горна част и така нататък, искате така да ходите, което е супер, няма лошо, но ако това ви пречи да загреете горната част и съответно да не може да изпълните потенциално добре тренировката си, защото когато не може да се стоплите и да загреете толкова добре самите мускули, то тренировката не е толкова пълноценна, съответно и риска от контузии се увеличава, нормално е. Така че това ще ви препоръчам. Изберете си първо дрехи, които ще са ви удобни, второ след това имайте връхна дреха, т.е. да може да свалите някакъв свичер или нещо друго, нещо, което да не е много тежко, така го кажа, някаква лека връхна дреха, която ще ви е полезна. Номер 3. Магнези или някакъв талк, или както искате да го наречете, нещо, което да може да си намажете всъщност ръцете и да имате по-здрав хват. Защото за движения като мъртва тяга, като гребане с лост, това ще е много полезно, т.е. за другите движения всъщност е много полезно, просто стискате по-добре лоста и както сте разбрали от последното видео, стискайки по-добре лоста, вие може повече да се стегнете и да стегнете цялото си тяло. Между другото, това тук мога да го обясня от последното видео на живо, защото не знам дали доста хора ме разбраха. Бях споменал, че когато стиснеш лоста повече, цялото тяло се стяга по-лесно и всъщност това на клека ще допринесе и ще е плюс. Защо? Защото ако хванете и умрука си да кажем и стиснете, ще усетите веднага как, ако стиснете леко, как предмишника се стяга. Обаче ако стиснете 2-3 пъти по-силно, ще усетите как цялата ръка нагоре се стяга, гърдите, гърба и всъщност цялото тяло започва да се стяга.
И това в случаи, които сте сложили на лоста една по-голяма тежест и се напъвате накрая, идва по-лесно да изкарате повторението. Защото когато стиснете по-силно лоста, вие целите се стягате повече и съответно по-лесно излиза повторението с клетка, по-малък риск да се затиснем. Нали? Това е нещо позитивно. И малко го вметвам много набързо, тук ще оставя вметка към последното видео, за да чуете, ако искате да го кажа това, но мисля, че ме разбрахте правилно. Така че буквално пробвайте, ако искате да разберете дали всъщност ще е ефективно това за вас. Фанете така да кажем, ето го, тук е лоста, не знам дали се вижда, но да кажем, че ако стиснеш лоста, нали, това нещо, би трябвало цялото тяло да се стегне повече. И направете експеримент. Ето отново ще кажа, стискаш малко, стискаш юмрук, усещаш как предмишчик се стяга, стискаш още веднъж, усещаш как нагоре ръката се стяга и ако стиснеш 2-3 пъти повече силно, усещаш как гърдите отзад гърба започва да се стяга. И реално като стиснеш двата юмрука, реално стискайки лоста, цялото тяло се стяга повече и това помага да направите повторението малко по-добре. Това дава едно екстра, което понякога е нужно. Минаваме към номер 4, си мисля аз, че става малко по-дълго, както винаги видеото. Но, хей, хора, аз се вълнувам много от фитнес, разказвам го със страст, споделям ви моя опит, споделям неща, които смятам, че са ценни. Ако сте нови в този канал, заповядайте, абонирайте се, харесайте видеото, помогнете тази информация, която споделям, да достигне до повече хора. Нека повече хора да тренират натурално, да не си губят времето в глупости и време, защото смятам, че това, което споделям, ще работи много добре за един натурално трениращ. Нали, поправете ме, ако не съм прав, за един човек, който е по-заед в времето. Естествено сега от известно време по-целенасочено споделям тук в YouTube такъв тип съдържание. Виждам, че ви харесва, получавам позитивни отговори и обратна връзка, така че се радвам, че това може да е полезно. Като цяло в останалите социални мрежи споделям буквално на ежедневна база съвети, неща, които ще са ви полезни, как да ги прилагате, за да може да постигате вие вашите резултати и всъщност дори да нямаш време да тренираш, дори да нямаш най-добрите обстоятелства, да направиш крачка към това нещо и да се развиеш в посока тренировки, защото тренировките дават. Фитнеса е здраве, фитнеса не е релеф, не е стероиди и това са глупости. Фитнеса може да е много повече, ако се подходи по подходящ начин към тренировките. Естествено, с това, което виждаме в социалните мрежи, доста по-лесно си представяме фитнеса като релеф, като стероиди, като нещо такова, а фитнеса може всъщност да е много повече, може да е много от здравословна гледна точка, може да е много от психологическа гледна точка и всъщност избирайки правилните стъпки, правилното е така относително нещо, но правейки стъпки в правилната посока, ако може така да се каже, така че да надграждаш по-добро здраве, да надграждаш себе си и да има постоянно подобрение, то това ще донесе много повече в всичко останало, което правиш. Не просто ще ти даде някаква визия, а има и преди, че дори повечето, които гледате тук канала, сте мъже, имайте предвид, че когато получите една по-добра визия, това веднага ви дига увереността. Реално, буквално, вие се чувствате по-уверени. Което, замислете се, понякога е доста ключов фактор, когато искаш да направиш нещо. Ти трябва една идея по-голяма увереност. Понякога това е разликата между това да успееш с нещо и да не успееш или да тръгнеш по даден път, когато имаш по-голяма увереност. Знаете, веднага може да се сетите за такива случаи. Така че просто има много позитиви, ако се направи, естествено, отново ще кажа, по максимално правилен начин. Тоест да не се хвърляш на 50 тренировки на седмица, да не се хвърляш веднага на химията и стероидите, защото навсякъде всеки споделя какво е зобил, защо е зобил. Не, виж това, което споделят, нека си го споделят, но хей, стероидите могат да са много вредни, така че внимавай, бъди с отворено съзнание това, което ти споделят като информация и си задай въпросите на къде те отвежда, към какви решения всъщност искаш да вземеш след това и тогава сам ще си отговориш на въпроса дали всъщност това е посоката за теб. И леко се отклоних от темата, но пак ще кажа, много ми харесват нещата, за които говоря, със страст говоря и просто се отклонявам малко от темата и плана, който имам обикновено. Номер 4 е човек, с който да ходите да тренирате. Фитнес партньор, ако можем така да го наречем, човек, с който ще е готино да тренираш, ще се нахъсвате, ще се разбирате да отивате за тренировки заедно и ще се подкрепяте в посока по-добри резултати. Това е доста ценно, честно казано,
за един трениращ, доста по-трудно е да влезеш сам в залата в началото. Повечето сме влезли с някой приятел, сме отишли на тренировка, някой ни е показал нещо, случило се. Аз също оценявам много това човек да има сам до себе си фитнес партньор и това е много ценно, защото в дългосрочен план това ще помага не само просто да влезеш в залата, това ще помага да правиш по-добри тренировки, ще ти помага цялостно да се кефиш повече на тренировките като тренировки и да прогресираш съответно. Понякога, ако човек си намери добрия фитнес партньор, как да кажа, той може да му помогне да качва нивото доста по-лесно. И така, и номер 5, музиката. Сега, ако тренираш с фитнес партньор, е хубаво залата, която си подбрал, да има готина музика и да ти е яко. Ако ли не, и съответно, въпреки че аз съм комбинирал, тренирайки с фитнес партньор, пак съм имал музика, за серии съм слушал музика, но някакси не е същото. Но музиката е много ценна за това ти да изпълняваш една добра тренировка и в началото ще те кефи, защото пускаш си нещо, което те надъхва, мотивира и това ти помага да си по-мотивиран за самите тренировки. Или просто музиката, която сте избрали за околност, нали, т.е. музиката, която е в залата, тя трябва да е готина да съвпада с твоите виждания. Или поне второто нещо, да съвпада с твоите виждания за мотивираща и готина музика, защото за всеки това нещо е различно естествено. И казах ви, че накрая ще кажа едно нещо, което не ви трябва в сака, за да имате добри резултати, за да започнете и да сте як фитнес джим. Това е стероидите. Отново повтарям се и ще продължавам да се повтарям, докато не поемем към една по-друга, по-добра посока. Ако ме отпоследват хората заради това, че го повтарям, окей. Ако ударите дизлайка, окей. Ако не ви харесва, че го напомням, окей. Но аз поделям това, което е така, което смятам за правилно и всъщност с цел да е полезно за вас. Защото стероидите не са нещо, което ви трябва, за да започнете да тренирате. И като цяло, отново ще се повторя по третия и не знам по кой път, ще кажа, че без стероиди ти можеш да постигнеш невероятни резултати, можеш да се чувстваш страхотно и бих казал, че преди да си помислиш за стероиди и взимане на стероиди, отдай повече време на тренировките. Под повече имам предвид години наред, старай се да прогресираш, старай се да тренираш здраво, нека минат 8-10 години като натурално тренираш, който влага, надгражда и нещата му се случват и тогава си задай въпроса заслужава ли си и дали е за теб. А не като започваш фитнеса, не като е минала една година, не като си поискал преста сега и затова си видял как за 3-5 месеца хората правят трансформации. Трансформации с стероиди не са трансформации, които трябва да гледаш. Повечето физики, които са в Instagram, яко нацепени и така нататък, те не са лоши да ги виждаш за мотивация, за момент, но това в повечето случаи няма да е твоята реалистична цел. И проблема, знаете ли къде е? Когато гледаш тези профили, гледаш хора, които взимат и правят промени или се изчистват бързо и така нататък, това е супер. Нали? Гледаш, следиш, виждаш неща, обаче това ти създава в главата едни очаквания от теб самия. И в момента, в който ти отидеш и вече, нали, отново, тук много фактори зависят. Генетика, колко си сериозен, как започваш, какво се случва, какъв ти е етапа и къде се намираш цялостно, но отиваш, опитваш, нали, правиш нещата, които те показват за правилни, очакваш техните резултати, но резултатите не са същите. Защото когато взимаш стероиди, няма как да са същите резултатите. И това води до едно разочарование в теб. Казваш си, това не е за мен. Тренирал си 5 месеца, казваш си, аз нямам тия резултати, които трябва да имам. И се отказваш или пък взимаш стероиди. По-лошото. Не знам кое всъщност вече е по-лошото, но и двете неща не са никак хубави. Така че аз ще продължавам да натяквам да сте по-яки натурално, да тренирате натурално и всъщност да вървите по тази посока, защото смятам, че може да ви даде страшно много. Това е моето мнение. Естествено, всеки може да има право на мнение, може да е различно от моето. Няма лошо, всеки има право в избор, но споделям това, което мисля, както го мисля и се надявам да е било полезно това видео за теб. Ако имаш нужда от помощ, съдействие с постигането на твоите резултати, отдолу има линк, в който можеш да си запишеш разговор с мен, напълно безплатно, в който да поговорим как аз мога потенциално да съм полезен за постигането на твоите резултати в дадената ситуация. И това беше от мен. Благодаря ти за отделеното време. Бъди по-як натурално.